Мога ли да се нахраня вкусно за около 1000 калории на ден? Нека ви покажа днешното ми меню. За закуска приготвям тост с фъстъчено масло и ягоди. Намазвам филета с фъстъченото масло, добавям ягодите и сервирам с киселото мляко. За обяд си правя бърза салата с риба тон. Нарязвам зеленчуците, добавям рибата тон и царевицата. Овкусявам с зехтин, лимонов сок и сол. Сервирам с филията хляб. За следобедна закуска хапвам един портокал и малко кашу. За вечеря приготвям нещо много бързо и вкусно. Ако видеото ви е харесало, харесайте, коментирайте, се абонирайте за още идеи за вкусни и лесни рецепти. Благодаря ви, че гледахте!